Аз съм много сем и днес ще играем на Master Baker. Днес ще играем на FIFA 16 и нека да почваме един фут драп. Да. Добре. Кой ще изберем? Това ли? Добре, той ще бъде. Да видим кой ми се пада. Роналдо! Инесто! Видал! Сега кой да избера? Рамос! Роналдо! Окей, хора, значи, че Роналдо ще... Майко, добре. Сега да видим кой ще тука. Добре. Този. Ди Мария! Не. Маркизио, беше. Не. Знам да ще го вземем. Добре, от тук. Аз ще вземем... този. Пълно отказал. Годин. Веднага взимаме. Ще вземем годин. Пак още един Париж и Алвес. Дани Алвес. Взимаме Дани Алвес пък. Добре, кой ми се пазна. Добре, не знам кой взимам аз бе. Тук добре. После да бъде... Или пък този, може би, не знам. Добре, хора, няма да свършва клипа, само че ще го спра на пауза, докато избера тези и за това, да. Не чао, обаче само пауза. Добре, хора, сега вече ще избираме менеджера. Добре, ето избрахме менеджера. Добре бе, защо подявате? Хора, батерията ви свършва. Ще бесто за много. Тип топ. Добре. Кой ще изберам? Значи отбора ни не е толкова много силен, но обаче да, пак само и мога да запомняме. Добре. Добре, аз съм си с този много кой да съм. Манчестър Сити, да. Аз съм с тези екипи, Манчестър Сити, с сините екипи. Да, ли що? Да. Ето стана ми. Настройки. Тук да се направя всичко. И почваме иначе хора. Дай. Значи само трябва да ги минем. Това е много лесно. Бе. Трепах за. Добре, хора. Ето матча почва. Добре. Давай. Добре. Хайде. Пас. Бъз. Добре, давай гол. Айде бе, давай. Бат, човек, ако е изтъчна. Давай, настигни го бе. Добре, давай, подавай, вкарвай. За малко хора да вкарам. Давай. Добре, давай бе. Давайте хора.
Добре, бе, колко близко бях. Айде, бе, имаше гол въобще, защото не знам. Оа, мателка. Центрира да има подавам на този. Добре, давай. Гол! Гол! О, гол! FIFA 16, бе. I am the one you're done. I am the one you're done. Гледайте го, гледайте какъв прекрасен го вкарах. Добре, този вратар се стои, хищно го дреми за нищо. Абе, за нищо хищно го дреми, добре. Добре, тук да пак мога. Давай, ще карам ли? Давай. Гол, втори гол, езуе. Си. Да, това беше перфектен гол. Давай, ще вкарам ли? Дай. Ще ги бина. Тук ще ги направя, ще ги смазим. Давай! Аре, вкарай! Аре, бе! Fuck you! Аре, бе! Дай, центрирам. Гол! Майко, трети гол! Вижте го гола само. Добре, да, това беше много готин гол. 3-0, представете си го, 3-0. Добре, давай. Да, първото по време свършим. Ще успея да продавам. Аз съм... Да. Shots, goals. Much fast. Добре, хора. Добре, дадено бе. Гол! Много! Ужас! Хора, вкараха ми още гол. Добре. Сега ще почнем да играем. Ще почнем да играем грубо. Ще почнем да играем грубо, хора. Много тъпо. Добре, давай, още един. Аре бе. Добре. Моя хора, 4-1 Бимги, давай. Аз съм най-добрия на FIFA 16, брат. Аз направо ги смазах, брат. Да, бе, човек, аз направо ги смазах, брат. Добре, ето ли беше по времето? Или мача свършим? Мача свърши ли? Добре, мача свърши ли? Подявайте. Защото искам да знам, ако е свършил мача, да спирам клипа. Преселих Агуеро. Така, хора, мача свърши, надявам се да ви е харесало. И... Чао!